А сега... Все още на обектива няма кал. Обясни на публиката къде сме. На мамо кътне, ясно. Да, ще го знам. Той е на аварийни. Ема ние то на... И пампер съм си взел. Да? Що? Що? И че какво ме бърка? Добре. Ей, знае, бе. Ти са как културна карта. Да. Той се разхожда. Навигаторът е щастлив.